И здравейте YouTube, аз съм Мистер Микес и днес снимаме клип на Майнкрафт в един сервер The Galaxy. IP-то ще е в описанието. Сега, ако искате, разгледаме лаповете. Това ми е първият клип. Не знам как ще представя, но... Warp. Така да разгледаме. Има Warp Enchant. Така само да видим Warp Enchant. Ето има разни китове в инвентара, чак да се ги свърва. Лева ще си го оставя. Порталите без да искам да ги фърля, но не нещо. Да видим китовете. Кит старт. Кит старт ви дава ето тези items, без лега, защото той ще беше от други кит. И така може да ги свърлим. Веднага се намери някой да ги вземе. Има кит Galaxy, така се казва сервера. О, този кит е много голям, защото се разпръснаха айтеми около мене. Ето има отвари 6 портала, така ще ги фърнах. Нямам много от тях, така че само отварите ще се фърнах. Да видим сега. Кажете. И така, да разгледаме другите варпове. Warp. Така, ето по Warpaint има един играч. Общо за това го ползва повече. Най-вероятно за PvP. Ето тук плава има. Това. Има една PvP дупка тук. Шмак имат. Ето тук PvP дупката. Чакайте само да отида си остава работа, ще отдадем кюнат. Че 5 лек се събират много трудно. Тук се оставих работите. Warp. Тега разгледаме другите варпове. Vent. Ето Warp Event и Warp Fishing Food, Nether, Портал, PvP, Repair Shop, Skyblock, SMS, Sprint Event, Турнир, XP. Има си варпове, нека да няма, но ще трябва да спираме клипа. Това беше от мен, Мистер Микес. Абонирайте се канала ми се казва Мистер Микес и нов е се още, надявам се ви хареса. Продължавам да качвам клипове и така. Довиждане на YouTube.